стартиране на бизнес партньорство между българската компания Агримат и украинската Агросоюз. Това са резултатите след посещение на група наши фермери и агрономи в Украина с цел обмяна на опит в областта на нот-тил технологията. Българската фирма Агримат е специализирана в доставката на машини за нот-тил технологията, както и извършва консултации на стопани, решили да я практикуват. Именно за това посещението в Украина с цел обмяна на опит беше отправната точка – българските стопани да научат как благодарение на този консервационен подход се съхраняват почвените ресурси, като рентабилността в земеделието нараства. През последните 15 години разходите в земеделското производство на компанията са паднали от 30 до 50% и това се дължи на подхода NoTill. Основен принцип на тази технология е минимално безпокоене на почвата. От една страна, това води до драстично снижаване на производствените разходи, а от друга се повишава органичното съдържание на почвата. Най-голямото предимство на технологията NoTill е подобряване и възстановяване структурата на почвата, влагозадържането и водната инфилтрация, както и редуциране на почвената ерозия. С NoTill технологията спира деградацията на почвата и започва процес по изграждане на хумус. В продължение на 17 години ние не орем и не култивираме почвата, а само сеем и прибираме реколтата. Именно тази технология заинтригува нашите колеги от България и затова се срещаме на нашите полета. Тяхната цел е също да я популяризират и да научат и другите земеделци какви ползи могат да извлекат, ако я прилагат на своите полета. Според мен посещението е изключително успешно. Виждам интерес в коментарите, които агрономите и земеделците правят помежду си. И за тях вече не съществува въпросът има ли такова нещо като NoTill. За тях съществува въпросът как успешно да го приложат в своите земеделски стопанства. Съществен момент е максималното покритие на почвата с култури и растителни остатъци, като е необходимо да има възможно най-дълго време живи корени в почвата. Интересен елемент от подхода е използването на така наречените бинарни култури или това е извличането на ползи от симбиозата между две различни култури. Смятаме, че почвата е много важна за нас, плодородието и състоянието и микробиологията и като цяло много се интересуваме от прилагането на тази технология. От начина на отглеждане на културите и така нататък. За мен това посещение е изключително полезно, тъй като съзнаваме, че трябва да оптимизираме производствените разходи в полските култури. Впечатлен съм от това, което правят колегите в Украина и съм убеден, че това нещо трябва да се адаптира и в нашите условия и много бързо ще постигнем подобни резултати. Те успяват наистина с много малко техника, с много малко хора да се умеят да изведат всичко, което е необходимо по полето, съответно и разходи и поддръжката, ако щете, на техника. Разходите са минимални, но тук трябва повече да се мисли като стъпки, като действия и да се подбират предшественици спрямо културата, която възнамеряваме да сеем. Смятам, че технологията NoTill е приложима и в нашата държава и възнамеряваме да започнем действия в тази посока. Холдингът Агросоюз се занимава не само с земеделие, но е и специализиран в производството на сеялки, подходящи за NoTill технологията. Казвам се Андрей. Работя в холдинга Агросъюз вече 6 години, като директор по продажбите на земеделската техника. На нашите инженери и технолози беше поставена задача да проучат световния пазар и да намерят сеялка, която да може да обслужва нашето стопанство от 12 000 хектара при прилагане на системата NoTill. Нашите агрономи имаха важни изисквания, на които сеялката трябваше да отговаря. Най-важните от които е тя да може да сее в големи растителни остатъци, без това да влияе на качеството на сеитбата, както и да бъде високопроизводителна и надежна. Намериха сеялка с работен орган тип монодиск, която ни впечатли. Работният орган е изработен преди 40 години в Аржентина и от тогава неговият създател го усъвършенства. Ние я изпробвахме в продължение на два сезона на нашите
нашите полета. Всичко, което видяхме в Аржентина, как тази сеялка сее в голямо количество растителни остатъци с голяма производителност и високо качество на сеитбата, се повтори и на нашите полета. Това напълно ни удовлетвори. Тогава нашето ръководство взе решение да започне производство на сеялката, оборудвана с аржентинския работен орган Турбосем. До този момент, от стартирането на производството през 2011 година, са продадени 84 сеялки в Украйна. Всичките ни клиенти са много доволни. Повечето от тях я използват за директна сеитба на основните си култури и за покривните такива. Но имаме клиенти, които я използват и при минимални и конвенционални обработки на почвата. Тази сеялка има свои конструктивни особености, които я отличават от другите сеялки. Пред вас е агрегат, с който искам да ви запозная. Той е специално изготвен за международна конференция, която се проведе през 2013 година. На тази конференция присъстваха около 400 земеделци от повече от 15 страни от света. Каква беше целта на създаването му? На тази рамка са монтирани 13 работни органа на различни производители на сеялки за директна сеитба. Тук има еднодискови, двудискови и дисково-анкерни работни органи. Какво искахме да разберем? Как при едни същи условия се случва процесът на засяването? След това нашата технологична група следеше за процеса на поникване, за растежа, състоянието на растенията по време на вегетацията до момента преди прибирането на реколтата. По качеството на класовете и по вида на растенията можехме да определим кой работен орган е по-добър и кой не толкова. Защо изобщо правихме тези експерименти? Когато създавахме нашата сеялка, искахме да видим в правилно ли направление вървим и правилните работни органи ли предлагаме на нашите клиенти. Работният орган на нашата сеялка е аржентинския Турбосем. От експеримента, който направихме, сме убедени, че сме избрали да оборудваме нашата сеялка с правилния работен орган, защото той даде едни от най-добрите резултати. На гостите от България представяме нашите възможности за производство на сеитбена техника, цеха за боядисване и сглобяване, лазерно рязане, огъване и заваряване, т.е. всички наши мощности, с които разполагаме за производство на сеитбена ресурсоспестяваща техника. Този посевен комплекс е с работна ширина 9 метра. Той се състои от две основни части – бункер за семена и тор с обем 10 кубически метра, който се зарежда с помощта на шнек, монтиран на сеялката. Сеялката е оборудвана с специални работни органи, които са предназначени за технологията NoTill. Това е монодиск. Уникалното при този работен орган е в това, че няма компоненти, които се нуждаят от смазване, но оператора не се налага ежедневно да гресира, да преглежда и да обслужва машината. Сеялката е оборудвана с този работен орган с монодиск и може да сее соя, слънчоглед, житни и рапица. Самият работен орган има система паралелограм, която много добре копира терена, което е важно за качествената сеитба при висока скорост. Сеитбените комплекси, произвеждани от Агросоюз, с работни ширини от 6, 7, 9 и 12 метра, могат да се използват в стопанство от 500 до 10 000 повече хектара. Изключително интересно посещение. Обиколил съм почти целия свят и съм видял много неща, но тук съм страшно впечатлен. Икономията, която правят, отглеждайки своите посеви по новата технология, води до едни по-големи печалби. На практика икономиката в стопанството им е на лице, печалбите са на лице. Всъщност от една страна опазват почвата, от друга страна свалят разходите и постигат една по-добра рентабилност, едни по-добри печалби. След посещението в Украйна фирма Агримат стартира партньорство с домакините от Агросоюз, като у нас ще предлага произвежданите от украинската компания високопроизводителни сеялки, подходящи за обслужване на големи стопанства. Те допълват гамата от предлаганите вече прецизни френски анкерно-дискови сеялки за директна сеитба, подходящи за стопанства до 15-20 000 декара, както и стрипер хедери Shell Burn за жътва на зърнено-житни култури. На второ място Агримат ще внася от Украйна смеси от покривни култури, които ще се комбинират в зависимост от индивидуалните нужди на всяко поле, стопанство и според състоянието на почвата. И не на последно място.
Агримат съвместно с Агросоюз ще предоставя консултации на земеделски стопани, интересуващи се от внедряването на No-Till технологията.